Здравейте, господин Войджер. Разговаряме година след началото на войната в Украина и сега ситуацията изглежда патова. Но междувременно чуваме различни гласове. Съединените щати искат от Украина мащабна пролетна контраофанзива. Украина от своя страна допуска голяма руска през пролетта, която според НАТО е започнала, но виждаме, че се разгръща много бавно. Какви са вашите очаквания за следващите месеци? Добър ден, Ангел. Благодаря ви за поканата. Ситуацията е сложна. В навечерието на първата година от руската агресия срещу Украина. Очакванията бяха, че Русия ще подготви в изминалите няколко месеца значително количество нови войски, основно наборници, но също и други източници на жива сила, така се каже. Знаете, усилията на частната военна компания Вагнер с набирането на затворници и други. Оказва се, че все пак те не са готови все още за тази масивна офанзива, от която всички се опасяваха и очакваха. В известен смисъл нападението вече е започнало, то се разгръща, но както казахте, в един по-бавен каданс, нека да го опишем така, по-скоро действия, които изпробват украинската защита в различни точки на фронта. От друга страна, Украина, разбира се, очаква едно по-мащабно нападение и също се готви за отразяването му, за да може след това да премине в контрнастъпление. Тук, разбира се, има и особености. За тази цел са необходими допълнителни сили, допълнително въоръжение, особено бронетехника, както танкове, така и съвременни бронирани машини, които вече някои от тях постъпват, знаем за обещаните и изпратени Брадли бронирани машини за пехотата и други от страна също на Германия, Франция, на Великобритания, така че целта от вече страни да се изпревари другата страна, за да се нанесе удар с, нека да го речем така, брониран юмрук. В този смисъл Западът трябва много бързо, не в рамките на месеци, а дори на седмици, да ускори доставките, като също разгледа и допълнителни въпроси за допълнително въоръжение, т.е. не само в количествен, но и в качествен план. Говорим за последващите доставки, вероятно, на авиация, на ударни дронове, ракети с ракети Атакамс, ракетна артилерия, които могат да достигнат цели дълбоко зад руските позиции. Така че тук има няколко фактора, както казах, времето, възможността на всяка от страните, от гледна точка както на човешките ресурси и сили, така и на амунициите, боеприпаси и военна техника. Не очаквам нито от една от вече страни да се откажат. И двете имат своите заявени твърдо и твърдо установени политически цели. От една страна, разбира се, Украина се стреми да отвоюва всички окупирани от Русия територии и да излезе на административните международно признати граници от 1991 година. За Русия целите на войната постоянно се менят в съответствие с променящата се обстановка на бойното поле. Към момента, вероятно, се приема една програма, както казах, по-скоро минимум, да се излезе на границите на Донецка и Луханска област и по някакъв начин да се представи това, да се проведе чрез инструментите на руската пропаганда и дезинформация, това да се покаже на руския народ като един вид победа, един вид ние освободихме руски граждани, защитихме новите руски територии, региони. По този начин Русия се опитва да създаде впечатление, че след почти година война вече има някакъв осезаем напредък, различен от тези абстрактни лозунги за денацификация и демилитаризация на Украина, които бяха използвани
преди една година при обявяването на агресията от страна на Путин. Но понеже споменахте целите на двете страни, преди няколко дни основателят на военната компания Вагнер, която споменахте, Евгений Пригожин, допусна, че за вземане дори само на Донбас със сегашния темп може да е нужна година. Според вас, двете страни, колко време са готови да работят за своите цели? Можем ли да очакваме почти вечна война? 5 години, 10 години? Погледнато от сега. Да, позволете ми да разделя въпроса на два компонента. Първо, разбира се, Пригожин има собствен дневен ред, да го наречем, собствени интереси. Лятото и есента, така той беше в много силна позиция, бих казал, тъй като на него, заедно с генерал Суровикин, предишният командир, му беше поверено да се справи с украинската отбрана точно в района на Солидар и на Бахмут, за които говорихме. Тогава му беше дадена възможност да набира почти неограничен брой затворници из цяла Русия. Тези нападения се провалиха, тези клетници, да ги наречем, бяха използвани като пушечно месо. И съответно с назначаването на генерал Герасимов за командващ на операцията, операцията в Украина, Пригожин в момента е в по-скоро неизгодно положение. Така че и е логично той да прави заявление в посока, виждате ли, редовните войски с техните командири от типа на Герасимов и на Шойгу, на тях ще им отнеме много време, за да се справят за да преземат Донбас. Така че тук вече имаме един по-скоро личен елемент на лично съперничество между него и между командването на руските въоръжени сили. Другия по-голям въпрос, разбира се, стратегически план, доколко може да продължи тази война. Путин доказва, че би продължил да води до последния руски наборник. Бил той затворник или бурят, осетинец. Знаете, набират се основно хора от етническите малцинства, от отдалечени малки автономни републики и области, за да не се предизвика гневът и недоволството на руското население, особено в по-развитите части на Русия, около Москва и Петербург, но разбира се, оттам също се набират хора за войната, така че тук и двете страни са готови да продължат просто доколкото това поддържа и способства за постигането на техните стратегически политически цели. Така че войната, нали, война на изтощение, какъвто е термина, би могла да продължи и дълго, ако доставките, нали, при това условие, ако доставките от страна на Запад на въоръжение продължат да се така да са в един по-скоро порядък на като отговор на определени тактически развития на фронта, а не стратегическо ниво с цел Украина просто да бъде въоръжена масивно за следващото голямо настъпление и просто да пропие фронта. Нали? Целта е това, руският фронт да рухне, особено в южната част, да се отвори път към Мелитопол и оттам да се изолира Крим, като с съпътстващото съпътстващи обстрел на руски военни цели там, за да може той да бъде изолиран и съответно освободен от украинците. Това е нали, програмата максимум на Украина. Така че и от двете страни има една непримиримост, както в политически план, така и в план, изразяващ се в военни действия. Операциите са планирани, както така скажу, огледално настъпление и панзива и контрапанзива. Както казах по-рано, въпросът е кой ще успее да удари първи, да създаде този планиран юмрук, който да пробие фронта на противника от страна. В чия полза играе по-скоро времето? На Русия или на Украина? Въпросът зависи отново от една страна от
поддръжката, която режима на Путин може да си осигури в Русия, както казах, чрез инструментите на пропагандата и дезинформацията, да се представи тази, да се продължи да се представи тази война като един вид защита и отбрана на Русия срещу една фиктивна западна агресия на територията на Украина. От друга страна, от западна гледна точка, също има заявена на, така, на стратегическо ниво, безкомпромисна помощ и степен на поддръжка за Украина, но от друга страна, там, разбира се, има и съществуват елементите на вътрешната политика на отделните страни, започвайки, разбира се, с Америка и при предстоящите избори, президентски избори, където, разбира се, ще има ужесточена борба между демократи и републиканци. Към момента Западът е заявил твърдо своята, че помощта ще продължава неограничена във времето, но една война на изсущение, която би продължила месеци и дори години, все пак напряга както в финансов план, така и в чисто военен план западните ресурси, тъй като вече виждаме и то от много месеци доклади, информации, че ресурсите, особено на високоточни боеприпаси, дори на противотанкови ракети, примерно Джавелин и други системи, или се изчерпват, или стигат на едно критично ниско ниво. Просто Западът не е все още поставил икономиката си, на първо място Америка, но и другите западни европейски страни още повече, не са поставили икономиката си на военна нога, така да се каже, както е било при Втората световна война, и все още няма този ресурс. Никой не се е готвил за война с такава интензивност. 20 години военната философия на Запада беше, че основните противници ще бъдат терористични организации, където такава интензивност на военните действия, особено с тежка артилерия, с самолети, с непрекъснато с 5000 боеприпаса на ден, това не беше реалност, но реалността вече е друга и едно продължаване на войната ще изисква и настройване на западните системи, включително и производството на високоточно и скъпо, много скъпо би казал. Това е цената на системи, които са съвременни и превъзхождат съветските, че те са все пак много точни, много надежни, но и просто скъпи за производство и често бавни. Така че Западът трябва да гледа с перспектива, ако наистина е готов да поддържа до края, т.е. до победния край Украина. Какво обаче би означавало неприемлива политическа цена в Русия? Какво би дошло твърде много от към жертви на Русия, за да се стигне до някаква дестабилизация, до някакво социално напрежение към този момент? Да, това е чудесен въпрос и въпрос за милион долара, както казваме в Америка. Действително, Русия в чисто исторически план винаги е показвала, че броят на жертвите в войните, особено от своя страна, са така пренебрежим фактор в механизма на вземане на решение от страна на политическото ръководство. Също той е и в настоящия период. Виждаме хора с едно почти сталинистко мислене, които вече повече 20 готвят руското общество, че под лозунга можем да повторим, може батари. Ако в Съветския съюз лозунгът беше след войната, че никога повече война, особено такъв мащаб, то съвременният авантюристски режим на Путин е решил да хвърли всички ресурси на Русия в една действително безумна кампания. Както казах,
до голяма степен към момента пропагандата, дезинформацията успява да тушира негативните новини, идващи от фронта в Украина. Постоянно се говори за заплахата от страна на Украина и на Запада, нали, че Украина воюват натовски войски, едва ли не, че се дота някакво настъпление към Русия, така че създава се една атмосфера на страх, за да може така руското население да е, да е стресирано и мобилизирано и съответно податливо на манипулацията на Кремл. Но това не може да продължава и безкрайно, тъй като все пак нали, съществува и някакъв вид информация, която постъпва, нали, все пак интернет, хора, които пътуват или имат близки в чужбина, нали, не сме в епохата на Сталин на абсолютната изолация на Русия, макар че може би това е което Путин иска в дългосрочен план. Така че ще настъпи момент, когато този безразборен набор на пушечно месо, на хора, които се използват като, нали, като вълни за настъпление, с цел да се задуши противника с трупове, както се правеше по времето на Сталин. Нали, смятам, че набирането на хора основно от такива етнически републики и автономни области в момент вече ще даде силно негативен резултат. Дори и чеченците вече не виждам да са толкова възторжени след загубите, които понесаха. Да не говорим за тези, които понесаха основните загуби, буряти, осетинци и други. Ако режима в Кремъл си позволи да набира масово, както казах, от сърцевината на Русия, бих очаквал вече едни по-сериозни протести или по-сериозно напрежение в руското общество. А другия вариант е просто много от тези етнически републики и региони да започнат да мислят за отделение, нали, процеса на разпадане на Русия като една провалена държава, която се говори и се обсъжда вече на Запад от сериозни учени, а като не е някакъв хипотетичен вариант, а нещо, което може да се случи в реално време и дори така не по-малко изненадващо, отколкото с рухването на самия Съветски съюз през 1991 година. Така че Путин си играе с огъня. Нали, към момента има инструменти, с които той да поддържа своята власт. Национална гвардия, която е готова да, нали, да разбива глави, така да кажем, на протестиращи. Но това е до... ще продължи до едно време и смятам, че комбинираният ефект на големия брой жертви, така достигането на информация до вече до основните етнически части на Русия, населени основно с руснаци, руско население, западните санкции, мисля, че в крайна сметка ще доведат до една ерозия на руския режим и тогава, нали, не съм уверен, че руският народ сам по себе си може да свали режима на Путин, но тогава може би в самия режим ще се създадат такива центробежни сили, хора, които търсят някакъв изход за да спасят парите си или бъдещето, за да гарантират бъдещето положение и ще търсят някакви сепаративни сделки с Запада. Така че винаги там режима се е сменял по някакъв недемократичен, конспиративен, задкулисен начин. Но, както показва опита и Втората световна война, същото е било в, да кажем, в Италия, в Германия винаги се е търсило сепаративни сделки от страна на големия бизнес, от страна на отделни елементи на силите за сигурност, така че това също не било да се изключва в случай, че войната наистина се превърне в война на изтощение и Путин прибегне до радикални мерки за набиране на войски за една все по-непопулярна военна кампания в Украина. А какво трябва да стане, за да седнат самите Русия и Украина на масата за преговори, за да обсъждат дали могат да си стиснат ръцете за нещо? В момента не виждам никакъв апетит за преговори, нито от страна на Украина, нито от страна на Русия, поне не сериозно намерение за това. Нито виждам някакво желание или дори възможности от страна на Запада да така да налага някакви, така да налага на Украина, се опитва да я принуди да седне на масата за преговори, да се договаря с Русия. Няма за какво. Към момента
и двете страни разчитат, че всякакви преговори в така едно хипотетично бъдеще трябва да протекат под при формулата от позиция на силата. На определени периоди постъпват информации или правят заявления от страна на руски дипломати или политици за някакви преговори. Нали, това са чисто манипулативни изявления, част от руската хибридна война, от информационната война. Това се прави от една страна да се покаже на Запада, че един вид Русия все пак мисли за някакъв дипломатически изход, докато Украина се представя като една войнолюбива, агресивна страна, която не иска да преговаря. От друга страна, историята ни оставила максимата на великия Ото фон Бисмарк, че всякакви договорности с Русия струват по-малко от хартията, на която са написани. Всеки ни преговори в условията на незавършена война или на война, която не е решила нищо в чисто стратегически или военен план, са само прелюдия към следваща война и дори да има някакви такива дипломатически процеси, те ще бъдат само временни и двете страни ще продължат да се готвят за една вече по-решителна кампания в следващите години. Нали, всяка година в Украина има два основни сезона за водене на бойните действия. Сухият сезон, края на август-септември и периода на замръзналата земя, януари и февруари, когато могат да се водят действия с бронетанкова техника. Така че, такъв беше 2014-15. Нито Запада, нито Украина има интерес от някакво замразяване на конфликта. Единственият печеливш може да бъде Русия с цел така да отдъхне, както се казва на руски, передишка, и отново да събере сили за още по-мащабна агресия. Американският президент Джо Байден обещава повече от веднъж, че подкрепата за Украина ще продължи колкото е необходимо. Но колко устойчива може да бъде тази позиция, докато наближават президентските избори до година? Байден е заложил много, както и той и неговата администрация, също демократите, в подкрепата си за Украина и може да се очаква, че до изборите тази подкрепа ще продължи и само ще се увеличава. Няма накъде да се връща повече. Всякакви илюзии относно намеренията на Русия и нейните методи, вече маските са свалени. Отговорните политически сили в Америка прекрасно виждат и разбират какво зло е Русия, така че няма как подкрепата да изчезне. Тази група, която е около Трамп, нали, която се възприема като по-мека и по-склонна за компромиси с Русия, няма тази сила. Разбира се, нали, всичко зависи също така и до голяма степен от състоянието на американската икономика в близките година-две. Но към момента бих заложил на това, че Америка ще продължи категорично подкрепа не само от своя страна, но и да обединява западния свят, западните партньори. Виждаме една огромна коалиция, обединена около идеята и практиката за пълна подкрепа за Украина, форматът Рамштайн, 50 държави, коалицията на демокрациите в света, не само в Запад, но и тези от Азия. Моето очакване е, че помощта ще продължи и само ще се увеличава в една градация, дори не в еволюционни скокове, революционни скокове на всяка среща на Рамштайн през месец-два. Особено ако руската офанзива продължи през пролетта. И Западът, нали, няма друга алтернатива, освен да продължи да подкрепя Украина. Това е бариерата пред бъдеща руска инвазия из целия регион и Европа. Така че това трябва да бъде спряно тук и сега. Тоест не виждате риск повечето европейски държави да преминат на позицията на България и Унгария? Не само това, но и съществуват механизми за натиск, не само
които да обединяват, тоест, не само да убеждават демократични страни на Рамщайн, но и натиск към страни извън на този клуб. Смятам, че Украина ще получи много повече дори отколкото сме очаквали, особено на фона на това, с което започнахме преди година, с ръчни и противотанкови гранатомети, а вече обсъждаме, скоро ще получи танкове и обсъждаме вероятно самолети и далекобойна ракетна артилерия. Така че прогресията е впечатляваща. Винаги щеше да бъде по-добре това да постъпи по-рано, може би още лятото или есента, но по-добре късно, отколкото никога, и мисля, че помощта за Украина само ще се задълбочи в бъдеще. Благодаря ви, господин Войджер. Благодаря ви на вас.